Какво става, приятели? Аз съм Нитро, колкото и малумно да изглежда. Сега ще ви покажа как да си смените резолюцията на Fortnite и на самия екран. Първо, натискате на десен бутон Nvidia Control Panel, което изчаквате да ви зареди. Зарежда ви. Първото нещо, което трябва да направите, е да отидете ето тук, Adjust Desktop Size and Position, да отидете на Full Screen, то ще ви е на Aspect Ratio. Full Screen го правите, при което избирате Performance Scaling on на вашата видеокарта, не на дисплея, не на монитора ви. Натискате Apply, тук ще ви излезе. И така, после отидете на Change Resolution, отидете на Customize, при което гледате това да ви е в тикче, което ще ви позволи да си направите собствена резолюция. Натискате и, както виждате, моя на 1440 на 1080. Примерно, тук си я сменяте, както примерно аз играл 800 на 800. Направили сте го, натискате тест, при което ще ви излезе някакво съобщение с 20 секунден таймер. Трябва да натиснете Yes, за да го приеме. След това отивате тук при също на Change Resolution тук и намирате вашата резолюция, която сте си избрали. Примерно аз съм си на 800 на 800. Натискам си Apply, при което малко ще ви изглежда така, но когато отворите Fortnite или примерно някоя друга игра, Counter-Strike, ще ви е стречната самата резолюция, по модела на играча ви ще бъде по-дебел, в такъв смисъл имам. И сега ще се чуем, когато, както виждате, хора, вече сме в самия сервер. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, нека се абонирате, харесате, споделете всичко. Така че от мене, довиждане.